Във вторият вариант, някои от плагините са разположени последователно, а други паралелно. Подобно на първият вариант, сме започнали с Equalizer, където сме отрязали честотите под 50 Hz и сме повишили тези над 5 кHz, но разликата е в това, че сме повишили и диапазона между 300 и 2000 Hz. Is it really love? Is it really love? Or am I just naive, falling for the same things? They could call it lust, but in you I trust. Let's forget about the world, cause you're where I wanna be. След Equalizer сме поставили компресор, като тук компресията е дори още по-лека. Не надвишава 2,5 децибела. Is it really love? Is it really love? Is it really love? Is it really love? Or am I just naive, falling for the same things? They could call it lust, but in you I trust. Let's forget about the world, cause you're where I wanna be. От тук нататък обаче, следващите плагини са разположени паралелно. След еквалайзера и компресора, сигналът е изпратен към Reverb на отделен канал, както и към Delay, също на отделен канал. По този начин, Reverbът и Delay не се влияят един от друг. Делеят тук е настроен по съвсем различен начин. Повторенията са точно 4, като всяко повторение е по-бавно, по-тихо и с различна еквализация от предишното. Първото повторение сме разположили в центъра, а следващите в крайно ляво и крайно дясно. За да настроим закъсненията между отделните повторения, сме се ориентирали по ритъма на самия глас. Всяко следващо повторение пропуска все по-малък набор от честоти от ниските към високите. С цел да украсим дилея допълнително, сме сложили друг ревърб върху него. Като тук е важно да отбележим, че този ревърб не се налага върху гласа. То е само за дилея. Поради паралелното разположение, той може да бъде добавян или премахван с натискането на един бутон. Is it really love? Is it really love? Or am I just naive, falling for the same things? They could call it lust, but in you I trust. Let's forget about the world, cause you're where I wanna be. Както казахме и в предното видео, кой вариант звучи по-добре е въпрос на вкус. Но това, което можем да кажем тук, е, че разполагайки някои от плагините паралелно, ни дава по-голяма свобода за манипулация. За дозирането на отделните ефекти, освен чрез слуха си, тук можем да си помогнем и визуално, тъй като ревърбът и дилеят са на отделни фейдери и имаме точна индикация за техните нива. Ето разликата между гласа без никаква обработка и двата варианта, които направихме. Is it really love? Is it really love? Or am I just naive, falling for the same things? They could call it lust, but in you I trust. Let's forget about the world, cause you're where I wanna be. Is it really love? Is it really love? Or am I just naive, falling for the same things? They could call it lust, but in you I trust. Let's forget about the world, cause you're where I wanna be. Is it really love? Is it really love? Or am I just naive, falling for the same things? They could call it lust, but in you I trust. Let's forget about the world, cause you're where I wanna be.